Здравейте, приятели! Аз съм Маги, а това е Праси. А това е Дими. Добре дошли в нашия нов клип, в който с Дими ще украсяваме нашия дом. По случай коледните празници, защото Коледа наближава, аз също така съм решила да правя влога, аз не знам дали знаете, но е време да си украсим дома по този повод. Аз съм навлякла от белия коледен пуловер, Дими, както виждате, естествено не го е направил. Да се захващаме за работа. А, да, имам много коса. Червена. Чакам дядо Коледа да ме покани за Снежанка тази година. Точка номер едно е да си извадим обхвата. Нашите коледни неща са под дивана. Прази, съжалявам, аз те обичам! После пак ще го поканим. Това тук са нашите коледни лапчики, които ни бяха предоставени от Enigma Lights, но след малко ще ви разкажем повече за вас. Защото сме еко и не обичаме да сечем дравчета по случай Коледа, нямаме капацитета да имаме елха в саксия, затова имаме елха от пластмаса. Покажи сега. Ето. Покажи колко много неща коледни. Скъпа майка, честита нова година и весела Коледа. Бъди щастлива и всичко, което правиш да ти се... А? Господи. Бъди толкова слънчева, весела, обична и много успешна. Бъди здрава и обична тавтология. Кой го писал това нещо? Мама! Това е нейния почет. Журналиста. Това е тавтология. Тавтолог. Това са нашите коледни топчици. Тук вътре има коледен венец за вратата. А тук има още топчици. Окей. Секси. Тази година, освен на нашите миналогодишни неща, имаме и нови придобивки, които сега ще ви покажем. Това са едни много специални лампички, които ни бяха предоставени от Enigma Lights, които са със специална метна жичка. Може да видите в колко малка кутийчица се събира гирлянд, който е дълъг 5 метра има в ето тази малка кутийчица, тъй че днес ще ги използваме. Имаме лампички за навън, за балкончето и лампички за вътре, за елхата, шарени, лилави, зелени. Имате ли предпочитания, моля? Да, ползваме златните за елхата, другите златни за отгоре. Тези за елхата ще ги ползваме. Тези отиват на рафта, който се намира на дивана, а големия пакет, той е показан на картинката, отива на тераста. Балконче! За да не забравя, държа предварително да ви кажа, че един от вас ще спечели едни такива малки лампички с дистанционно вътре. Така че, останете до края на клипа, за да разберете как да спечелите в тази игра. А тук някой вече започва да разпакова елха! Хайде! Tell me what you want this year. I only want you. A Christmas gift to bring you cheer. I only want you. I'll wrap it up for you, my dear. But I only want you at Christmas time. I'll fill your stocking to the brim. But I only want you. With lots of shiny things within. That would be nice too. A new car, let's go take a spin. Sounds great, I'd love to at Christmas time. Сега, всеки път имам един спор. С кое се почва? С лампичките, с гирляндите или с топките? А, докато спорите... Не, това е последно. Ако питаш мене, въобще няма никакво значение с какво се почва. Така ли всичко отива на елхата? Не, има някаква логика. Добре, почваме с лампичките. Това са лампичките, които сега ще сложим върху елхата. Just a little corner is all I wanna ask of you. Just enough to show me that you're mine. Браво! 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 Лампите върши се на елхата, следва супер яко. Много красиво! Сега? Кое имам обръщение? Не се виждаш, клекни. Слушам обръщение. Това ни е втората Коледа заедно. Втората Коледа ще бъде по-хубава от първата Коледа. Само ето самата същия. Всяка следваща Коледа ще бъде по-хубава от предишната Коледа. Така, с какво продължаваме? Топки. Топки. Това са моите любими топки, защото блести много красиво.
Вижте между другото един много хитър трик. Вземете си ей такива губички, които просто се завъртат около клончето и просто се чупи и използва се на максимум. Дивана и към входа, тук отзаде. Няма почти нито една топка. Но в крайна сметка, като иска да пишне охраната, какво се прави? Да не прави. Че всичко е точно. Готови ли сме? Айде! Айде! Това е специален ефект, за да може да ни се задържи звездата. Та-та-та! Alright! Сега за потелхата имаме една изненада. Wait for it! Така ли? Stay here! Праси има нов приятел! Който не е коте! Праси! А е пингвин! Запознай се с пингвина, кажи здравей! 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 Той не знае, че пингвина свети. Готови ли сте? Имаме си пингвин за потелхата! Защото минало годишният подарък на Праси за потелхата беше... Ето е клето еленче, което вече не е еленче, защото няма рога, тъй като Праси ги опасе. Така че тази година има нов приятел, който не може да бъде изяден. Запознайте се с пингвина на име. Трябва да му измислим име. Рудолф. Не Рудолф е, Ленче. А! Котето ни е Прасчо, а пингвина ни е... Зайо! Зайо! Това е пингвина Зайо, скъпи приятели. Котето Прасчо вече легна зад пингвина Зайо. Това е страхотен парадокс. Обаче вижте, изглежда ли глава? О, от този го изглежда супер кюта! Здрасти! Извинете ме! Защо ядете лампичките? Пращи, може ли да не ядеш лампичките? Отето ми излезте! Праси, ау, бите! Така, това, което бяхме направили миналата година, беше, поради факта, че има коте, да закачим върха на ухата за лампата, защото ни беше страх, че котето ще унищожи ухата, но котето дори не се опита да унищожи ухата, тъй че сме късметли от тази гледна точка. Какво следва? Горе лампички. Ясно. Гирланд 5 метра. 5 метра в тази мелко тихо. Ген. Дистанционно. Това са батериите за... Две имам в мишката. Колко силно почват да светят. Знаеш какво имаме? Това е такова нещо за лимонада. О, супер тъмблър е! Не отдам слагам на гирлянд. Да! Wait for it! Wait for it! Стойте сега! Взимите лимонади! Мале, ама аз си виждам супер красиво. Аз съм so happy! И сега какво? Къде ще го оставим? Да, това ще го оставим някъде. Добре, сега за красота, после ще се правим другото. Сега да се сложим ето този гирлянд, примерно. Клъстър, кукур или гирлянд? Да, слагаме голямото на тераса, да приключваме. Голямото на тераса? Ема не това тук отгоре. Готова ли си? I'm ready for... Готова ли си? Да! Готова ли си? Да! Чудесно е.
направо много ми харесва запят. И колкото то ще се обеси! Да! Това също има програми. Той има копче. Are you ready? Едно, две, три. Гаси ток! Еха, колко яко! Останаха ни само лампички за балкона, които сега ще сложим. Все пак аз държа да ви кажа какво ще представлява нашия половинчат влогмас. Защото Маги започва да има изпити скоро и просто няма да успее ежедневно да влогва. Но това, което планирам е да качвам клип всеки вторник, четвъртък и събота, т.е. по 3 клипа на седмица. И да, ще се радвам да гледате. Ще бъдат на коледна тематика, ще бъдат с Дими, ще има колаби, ще има много награди и ще бъде прекрасно, така че включете се. Котето ми, какво правите? Хайде, последните лампички. Точно ли стигнаха? Да. Какъв е шанс точно до тук да стигнат? При всички случаи сме в първите блока, които имат коледна краса. Влизаме ли си на топ? Хайде навътре. Хайде навътре. И понеже коледа е време... коледа е време за награди. Даваме награда на един от вас, който ще си спечели ето това нещо тук вътре. Тези гирлянди са от медна жичка, вървят и с дистанционно. За участие в играта посетете Instagram и вижте условията в последната снимка, в която присъстват и тези лампички. А, вижте Пращо! Пращо е при новия си приятел! Повече информация за лампичките може да намерите в описанието. А ние сега ви оставяме с приятното коледно настроение и гледайте влогмас от 1 декември. Праси, за финал на това видео, кажи на хората защо трябва да се абонират и да натиснат камбанката и да коментират под всеки клип. Ауч! Let's go! Айде!